Знаете ли защо щъркалите отлитат на юг? Вие какво мислите? Защо щъркалите отлитат на юг? Как да не знаете? На топлото. Отиват на топлото. Това е причината. Добре, до тук добре. И този отговор за мен не е верен. Ти какво мислиш по въпроса? Защото при нас е студено. Значи горе-долу същия отговор. Има ли някой по-различен отговор? Защо щъркелите отлитат на юг? Да ви кажа ли? Много смешен отговор. Просто ще се смачкате, се смеете. Защото и в Африка имат нужда от деца. Някой се засмя, да. Аз ви казах, че е много смешно. Починахте ли си? Мога още един така смешен виз да разкажа. Още един, така ли? Оф, всяка се чуда какъв... Давай. Зигзаг, точно така, гумата никак не е лека. Давай по-бързо. Давай. Обръщаш, давай по-бързо. Газ. Надолу. Папата гумата, давай, стигай гумата. Давай, още малко. И финал, много добре. Тръж гумата, давай. Командайте се, ляв 10, командайте се. Предложението ми е да дигате крака от голямото. Дигайте крака от голямото. Така ще е по-лесно. Така че няма нищо общо с ките. Тотално се запълнахте вие с опасни. Никакъв микро. Давай. Спорт с ски. Давай. Някой забяг.